Летя, сам летя, това ми е третото лято. Иначе съм пробвал да летя по други начини. От 8 годишен май беше първия път. И на 12 пробвах парапланери, ми остана мечта след това и най-накрая на 24 успях да си купя и да почнах. Чудесно. Защо си на сив курс? Защото е красиво мястото, харесва ми, почивам си много и над водата мога да се забавлявам максимално. Да си причинявам какви ли не работи. Чувстваш ли се сигурен, като си играеш с крилото тук? Все повече. Мен ми отне много време, докато свикна с това крило и сега вече се чувствам, нямам вече страх от него и почвам да се забавлявам истински. Има ли някаква разлика в начина, по който летиш тук и другаде, след като си минал през това обучение? На мен това ми е третия официален сив курс и четвърти, имам един неофициален. И доста пъти съм ми падал във водата и над Сопот ми съм имал ситуации неприятни. И да, чувствам се сигурен до някъде. В смисъл, специално над водата ми се случва достатъчно пъти, за да знам, че не е опасно реално. В смисъл, шансът да се нараниш е почти никакъв. А когато си в Сопот, осмеляваш ли се да пробваш неща, които преди не си? Защото имаш някакво знание и опит. Разликата между това над вода и това над земя е доста голяма и след последния си курс преди това ми отне може би месец преди да пробвам нещо дори по-простичко. Но сега вече не ме е страх толкова. Повече ме е страх със сигурност над скалите и над полето. Би ли препоръчал този курс на други летящи и защо? Какво би им казал? Честно казано, да, естествено, аз съм пристрастен, защото мен ми харесва да се вкарвам в ситуации, особено да се изкарвам от тях след това. И би го препоръчал на всички, да, защото когато човек види какви са неговите възможности, дори границата на страха му и на момента, в който не малко хора, дори аз съм блокирал ситуация и дава едно доста голяма сигурност, един вид хладнокръвие, когато си го пробвал вече и си виждал, че това всъщност не е чак толкова страшно и ако реагираш адекватно, може да се отървеш с малко по-високо ниво на адреналин и никакви други проблеми. И след първия ми си в курс ми се наложи да имам реална ситуация над земя, с запасен парашют и всичко и всъщност си курса ми даде точно това хладнокръвие да реагирам максимално бързо и да нямам нито дръскотина в крайна сметка. Ти току-що се приземи, приводни, виждаме твоето крило. Кажи нещо за този полет. Този полет ще остане в историята единствено в моята глава, защото никой не го видя, не беше заснет. Може би един от най-хубавите ми полети от много отдавна, защото така не пристраших, реално очудващо. Не знам защо, но нямах някакъв страх докато правих нещата. Успях да направя неща, които до сега не бях правил, да съм доста над крилото, то да ме изненада, да се смачка. И се приводних в крайна сметка. Много съм щастлив всъщност. Приводняването освобождава много психически, защото също едно отваряне на запасен парашют, една реакция в такава ситуация учи на много неща и всъщност точно дава това хладнокръвие, да виж, че не е фатално, не е страшно. И не знам, доволен съм много. Над земя е по-страшно, но всъщност също не е фатално, стига човек да е уверен в възможностите си и най-малкото да знае какви са му границите, за да не пробва повече, отколкото може и отколкото иска да му се случи. Приводняването, да, никой не го видя, но почти хората го видяха като се случваше, но самите неща, които направих, ще останат само в моята глава, вероятно.
Но приводняването беше всъщност предвидено, защото нали, нямаше височина и просто реших да си отворя запасния парашут за тренировка, така ли иначе щях да съм мокър. И не знам, може би чудесен завършък на този курс за мен лично, като мой опит. Значи приводняването не е страшно за тези, които гледат отстрани. Не, за тези, които гледат отстрани, то се случва доста бавно. Аз съм гледал доста хора да падат във водата специално и не малко да падат и на сушата с запасен парашут. Във водата и без запасен парашут също. И аз съм падал без запасен във водата. Не е страшно, всичко се случва доста бързо и реално човек просто действа първосигнално и след това, не знам, разсънващо е. Особено когато нали, така и реагират и всички останали адекватно, то се случва. И нали, няма страх, защото долу те чакат, освен добри приятели, хора, които са достатъчно добри професионалисти, за да можеш да разчиташ на тях и да няма момента на добре във водата, само от тук нататък какво правим. Във водата сами лодката вече е до мен почти винаги, ако не е до мен е на 3 секунди от мен и просто има един малко такъв дълъг период на сушене. Благодаря ти.